60-на години, когато бяхме там, самите лозя са били изоставени от около 20 години назад. Тоест към днешна дата, това са около 35, 6, 7, 8 години, тази земя не е била обработвана, което в главите ни е така наху идеята, каквото и да решим да правим с тази земя, да бъде биологично. Още тогава не знаехме, че ще гледаме сливи, орехи, круши. Това е доброто начало, след което започнахме да купуваме декар по декар от хората, които са били оземлени на времето с по един декар лозе. Започнахме да почистваме, понеже толкова време, когато не се обработва, е много трудно да се почисти, да се въведе в експлоатация самата земя, но така или иначе, в рамките на около 6-7 години успяхме така да почистим нужната ни земя, след което решихме да засадим сливи, орехи, 2 декара круши, което първите години всичко беше наред, защото нямаше нужда от пласиране на сток, понеже те са млади фиданки. И в момента, в който започнаха да дават на четвъртата година, се опитахме да пласираме нашата биологична продукция на пазарите, стандартните пазари. Голямо разочарование, след което решихме, че трябва да донадим стойност на продукта и започнахме да търсим варианти, в които да сушиме сливата и всички други съпътстващи възможности, които дава самия плод и ореха. Така достигнахме до хора, които ни обясниха как се суши на слънце. Ние решихме, че това е нашия начин, тъй като сме биологични и вярваме в това, че плодовете и зеленчуците трябва да се сушат на много ниски градуси, за да може всичко в тях да се запази като добро качество. Ензими, минерали, соли, всичко, което помага на човека. Направихме сушилни, които са слънчеви сушилни с стъкло отгоре. Това са тези, които се виждат на постера. Това са сушилни с мрежа отдолу и с стъкло отгоре. Идеята, както казах, е да се сушат много бавно, за да запазят голяма част от качествата си. В времето започнахме да мислим какво друго можем да направим, освен сушене на слива. Първите неща бяха пестил от сливи и сладко от сливи, като във всичко, което правим, не слагаме абсолютно нищо друго, освен слива. Това е важно да се знае и това е... Много малко хора знаят, че сливата си е самодостатъчна, т.е. тя няма нужда от нищо друго. За нас е важно това, което ние сме научили от, както казах, баби и дядовци, които са ни предали тези знания, ние да ги предадем на други хора, които искат да се занимават с това, защото е много важно да дадем на хората около нас честа и здравословна храна. Може би с
двоен, троен капацитет, оптимизация на някои от нещата, които правим, съсредоточаване към продукти, които не изискват чак толкова човешки намеса и стават по по-различен начин. И съответно много добре хора, които знаят, че и по този начин може да се работи и да се сушат плодове и зеленчуци.